Здравейте, Phone Arena представя видео ревю на Sony Ericsson Vivas Pro, който е QWERTY версията на Vivas. Като цяло с две думи можем да обобщим, че този телефон е насочен към тези потребители, които искат устройство с добра камера, възможност за записване на HD видео и също така обичат да пишат много съобщения и имейли. Като цяло разликите с Vivas не са особено значителни, освен на наличието на QWERTY клавиатура. Трябва да отбележим, че камерата е 5 мегапикселова вместо 8. На предната страна си имаме 3,2-инчов резистивен екран с резолюция от 360 по 640 пиксела. Това, че е резистивен, разбира се, означава, че ползването му е малко по-трудно, не толкова забавно, тъй като трябва да го натискате с нокти, за да не се налага пък прекалено много да го натискате и така. Но като цяло пък качеството на картината си е много добро, тъй като дисплеят има способност да показва до 16 милиона цвята. Под екранът имаме зелена и червена слушалки, както и бутон за менюто. От лявата страна е micro USB порта, 3,5 мм жак. От дясната страна имаме бутони за звука, както и бутони, които стартират съответно видео заснемането и снимките. На задната страна, освен 5 мегапикселовата камера, имаме LED светлина и бутон за заключване. QWERTY клавиатурата на Vivas Pro е много удобна за писане, въпреки че бутоните не са особено повдигнати от повърхността, те се усещат много добре при натиск. Ето го интерфейсът на Sony Ericsson Vivas Pro. Нищо не се е променило спрямо Satio, спрямо Vivas. Това е вашият начален екран, разделен на 5 таба, най-общо казано. Това е първият от тях и това си е просто анимиран екран, тук не можете да правите нищо. Страхотно. Следващия, това е Twitter екранът. Това е екранът запазен за вашите любими контакти. Да отидем надясно, тук можете да разглеждате вашите снимки. Приятно, кинетично скролиране, много приятно. И тук най-въвдясно са шорткъти към най-често използваните от вас приложения, които, разбира се, могат да бъдат променени по ваш вкус. Ето го главното меню, от тук можете да достигате до различните функционалности на Vivas Pro. На лице е стандартният за операционната система WebKit базиран браузър, който е достатъчно добър, за да свърши работата, както се казва. Малко е бавничък, скролирането е малко насечено, така че ползването му като цяло не е особено приятно. Ако обичате много да браузвате с вашия мобилен телефон, предлагаме ви да си инсталирате Opera Mobile 10, който е безплатен и е далеч по-добър. Ще хвърлим един бърз поглед на календара, тъй като това също е важно приложение за всеки смартфон. Той си е все същият, откакто Nokia пуснаха 5800, изобщо стартираха тази операционна система. Това е месечният изглед, освен това имате седмичен, дневен и график. Радваме се, че от Sony Ericsson са включили тяхното чудесно мултимедийно меню. Ето виждате, много приятно е анимирано, приятни транзиции и въобще прави ползването на и разглеждането на вашето мултимедийно съдържание е далеч по-приятно. Тъй като камерата е ключова характеристика за Vivas Pro, ще хвърлим бърз поглед и тук на интерфейса ти. Тук в най-горната част имате различни сцени за различни условия. Имате различни режими на снимане, на фокусиране, има и макро опция. Можете да си нагласите експонацията и най-накрая имате пълен автоматичен режим. В крайна сметка бихме казали, че Sony Ericsson Vivas Pro е едно спорно предложение. Да, той разполага с една много добра QWERTY клавиатура, която прави писането на съобщения и имейли много приятно. Но екранът му е резистивен, което е една доста вече остаряла технология. Остаряла е и операционната му система, така наречената Symbian S60 5th Edition, или както я прекръстиха наскоро, Symbian 1. Просто тази операционна система е далеч от това да бъде интуитивна. Vivas Pro може да записва HD видео и да прави 5 мегапикселови снимки, но това не го прави единственият такъв продукт на пазара,
И в случай, че не държите наистина много на QWERTY клавиатурата, бихме ви препоръчали да си потърсите някоя алтернатива, като например Omnia HD, който също записва HD видео, прави чудесни снимки, използва същата операционна система, но разполага с голям 3,7-инчов капацитивен екран, което безспорно прави ползването на телефона далеч по-удобно и приятно. За повече детайли относно Sony Ericsson Vivas Pro и много други телефони можете да ни посетите на phonearena.bg.